Централната избирателна комисия ще представи днес актуална информация, свързана с парламентарните избори на 27 октомври. Над 30 600 са българите подали заявление за гласуване зад граница. За вота в чужбина ще бъдат разкрити 710 избирателни секции в 57 <към> държави. Най-много от тях ще има в Турция 168. В Великобритания и Северна Ирландия са 112, а в Германия 66. Поради вложената обстановка по сигурността от Външно министерство предлагат да не се разкриват секции в Телавив и Бейрут, както и в Украина.